Националният военно-исторически музей традиционно организира Ден на бащата в началото на лятото, а сега, в дните преди настъпващите празници, обръща специално внимание и на майката. За гостите са подготвени разнообразни атракции, арт-ателиета, танци, игри и куклен спектакъл. В работилницата за бижута мълчуганите ще се превърнат в автори на бижута. По-любознателните гости ще премерят сили в семейна игра с въпроси от областта на военната история.